Здравейте! Аз съм Николай Торлаков от компания за недвижими имоти First Estates и днес се намирам на 16 км северозападно от София. С голямо удоволствие искам да ви представям тази самостоятелна къща, която се намира в комплекс затворен тип в град Костинброд. Тук е едно спокойно място, където се чуват птичките, а градският шум е мит. И да, тук има асфалтов достъп и канализация, където в 21 век за квартали като Бояна и Драгалевци няма. Независимо, че там цените са 2,5 пъти по-високи, отколкото на тази къща. На разгъната застроена площ от 236 квадратни метра и самостоятелен парцел от 570 квадратни метра, къщата разполага с 4 спални, 4,5 бани, хол с кухненски бокс и веранда към двора, мокро помещение, тераса на втория етаж и 2 външни паркоместа за 2 автомобила. Още едно нещо, което много ми харесва в тази къща. Техническото помещение има достъп и от двора, което го прави изключително подходящо за съхранение на градински принадлежности. Тук е и място, където да се инсталира газовия котел или термопомпата, но това е по желание на новия собственик на къща. Стигнахме и до момента да ви споделя каква е цената на тази къща. Цената е 313 000 евро на шпакловка и замазка. Цената е крайна, понеже се продава от физическо лице. Това беше моето предложение за еднофамилна къща в затворен комплекс в град Костинброд. Ако къщата ви е харесала, обадете се на посочения телефон и с най-голямо удоволствие ще заповядаме заедно тук, за да направим оглед. Благодаря ви и до нови срещи!